Сега към един друг хит. С над 375 милиона гледания, видео на корейския изпълнител Psy е абсолютна сензация в интернет. Клипът на песента Gangnam Style провокира хора от цял свят да заснемат свое изпълнение на странния танц от музикалния клип. Що е то кей-поп, изрази ли той България, провери Диана Тодорова. Всички владеят Gangnam Style. Американски мажоретки, филипински затворници, Барак Обама и Мит Ромни. И нещо, което би трябвало да прилича на Батман. Хиляди флашмоб изпълнения на танца заляха интернет. Опиянен от успеха, Psy дори покани западни звезди за обща песен. Чух, че Кейти Пери и Бритни Спирс са пуснали видеото ми в профилите си в Twitter, затова ги искам и двете. Gangnam всъщност е името на богаташки квартал в Сеул, а с видеото си Psy се подиграва на комерциалния начин на живот там. Оказва се, че корейската сензация не е подминала България. Gangnam Style танцуват и българските кей-попъри, феновете на корейската популярна музика. Има кей-поп фен срещи в София и в Бургас. Има също така и във Варна, и във Фейсбук основно. Идеята на това видео като цяло, доколкото аз знам, е да се подиграе на реално взелите се много на сериозно вече хора. А то като цяло е супер простичко, точно с идеята да ги усмее. Авторите на Ню Йоркър отбелязват, че въпреки огромното влияние, което Gangnam Style носи на корейския поп, видеото може да има и обратен ефект. Усмивайки повърхностното в корейската култура, клипът може да отблъсне немалко хора. Сред тях обаче със сигурност няма да бъдат българските кей-попъри.